Продължаваме нататък. 8 часа е. Хляба го вадя от фурната. Вадя го от фурната, където той си почиваше от 6:30 до 8 часа. Ето как е. Виж колко е набъбнал. Как се е вдигнал нагоре. И не се е вдигнал нагоре, разплюскал се е настрани по-скоро. Като го сложим сега да се пече, той ще се вдигне нагоре. Като го натискам, е така, като го тупам и го натискам, виж как се връща обратно, като до напренче. Това е, значи, че е супер. Хем е пораснал, хем е втасал, хем не е и още превтасал. Ако не ми се връща пръста, значи имам вече, нямам още втасал хляб. Обаче има един момент, в който вече хляба го изпускаш, превтасва и казват, втасахме работата. Сега, какво ще направя? Трябва да загрея фурната и то много хубаво. На 220 градуса ще я загрявам и най-важното нещо да има вътре вода. Съд с вода или някаква вода. Аз какво правя на тая фурна? Ей тук. Това се пълни с вода. Сега ще сложа. Защото ако няма вода, работата не става. Слагам едно бурканче водичка на пола. Така. Слагам водичка. Много хубаво си го измислили, хората знаят. Толкова стига. Почти е пълно цялото. И затварям. Включвам на 220. Така. Какво? Вентилатор и пара. Парата се включва в това бутонче. Още от сега я пускам. И започвам да чакам. Като стане 220 градуса, влупкаме вътре. Печенето е 45 минути. Не повече, не по-малко. 45 минути. Ако някой ти каже нещо друго, значи те лъжи. Ето, 8 часа е. 10 минути по-късно, фурната вече е готова, 220 градуса. Водата се вижда отдолу как кипи, балончетата излизат. Това значи, че влажността е много висока, което на нас не трябва. Сега, какво трябва да направим? Следващата стъпка е да направим едни прорези на хляба. Най-добре се правят тези прорези с бръснарско ножче. Трябва ни изключително остър нож. Поради липса на бръснарско ножче ще използвам моя нож. Прорезите се правят дълбоко, правят се бързо и лекомислено, но в същото време трябва да се внимава и в каква посока ще се направят. Най-лоши прорези са, ако се правят така, напречно. Защото после, като тръгнеш да режеш хляба, те почват да ти пречат, почват да се таковат. И освен това не помагат много за растежа на хляба. По-добри прорези са да се направи или по дължина, ето така, което ще е единия хляб, така ще го направя, или под 45 градуса ъгъл. Ще почна с 45 градуса, като 3 прореза трябва да направя. Е така, така и така. Значи, повторението е опасно, който може. Нека да го пробвам. Така, това е едното. А другото ще направя по дължина един дълъг прорез. Не е страшно да е дълбок. Няма никакъв проблем в това нещо. Той ще се отвори и ще си го запълни. Много са важни тези прорези, за да дадем на хляба възможност да расте. И сега бучкаме го в фурната. Така. Фурната трябва да я изключа обаче. Изключвам, да нема прасне с влагата. Отварям. Слагам бързо. Така. И затварям. Окей. Пускам отново. Ето как изглежда. Ще видим след 45 минути какво ще стане. 8:15, значи 9 часа. Приключваме. Аз си навявам една аларма тук. 45 минути. Готов съм. Това е. Значи почваме на 220 градуса. Но след 10 на 15 минути ще намаля на 200
и после след половин час ще намаля на 180, иначе ще го придобрим, ще го пригорим. Ще виж как ще стане тази работа. За сега толкова. Така, 8:37. Ето го моментното състояние. Хлебчетата избухнаха. От едни мини малки хлебчета. Това се получи, надуха се, подуха се. Прореза се запълни. Почва да придобие вече цвят. Аз съм намалил фурната на 180 градуса. От тук нататък повече няма да увеличавам, защото ще го пригорим. И чакаме още колко време остава? 20 на минути до изпеченето. Имаме една котка в мивката. Нали, мъчинка? Мамо. Сладушка. Сладушка. Малка сладка котичка. Мяу. Аура. Браво. 9 часа. 45 минути. Печене. Хляба е готов. Приключваме с печенето. Спирам фурната. Последните 10 минути дори спрях изобщо да има някаква добавена топлина. Изключих, тук сложих градусите на 0 и то си се допича. Няма нужда да напълваме до край. Сега отварям. Бягам назад, защото е много жегаво. Така. И къде са ми ръкавиците? Ръкавиците са ми долу. Ето тук. За да мога да извада. Тази работа. Гледай сега коста. Гледай сега коста. Хляб и чудо. Огромнистична работа. Слагам надолу на земята на плочките. И ми трябва само самия хляб. Ето, хоп. Хоп. И другия. Чай сега това залепна. Не е залепна. Малко пари, ама не е много. Гледай. Супер коричка. Сега в момента е много твърдо. Така се струва. Обаче след 5-10 минути това нещо никакво завиване. Никакви петля. Оставаш го на една решетъчна такава работа и това е, приключваш. Гледай. Красота. И трябва да стои поне 1 час преди да се отреже. Трябва му време да си обиколи нивата. Едно време така са казвали старите хора. Да обиколи нивата, ще го отрежем и ще го опитаме. И коричката ще стане хръц, мекичка и хубава. Сега в момента е твърда като бетон, но отвътре влагата все още излиза и тя ще го направи мек и хрупкав. Виж. Тук почва вече да действа. Това е положението. Чакаме. Горе-долу колко? Час. 1 час и тогава ще можем да го отрежем, да го видим как е и отвътре. Толкова. Минаха само 5-10 минути, обаче хляба вече почва да променя кората си. Искам само да чуеш за какво става въпрос и да видиш. Гледай сега. Чуваш го как пука. Оха, коричка. Хеме мекичко. Хеме хрупкаво. Няма го това, дето беше в началото, супер твърдото. Така че няма да се плашиш. Оставаш го така. Да чака. Мисля, че сме готови да разберем крайния резултат, как е вътре хляба. Аз съм много гладен и вече не издържам, затова преминавам към рязане. Ще отрежем хляба. Ей така. Просто ще импровизираме, защото глада ме натисна много здраво. Даже си загасих светлината. Кой от двата хляба да отрежем? Ето този ще отрежем. Така. Айде сега да слушаме.
Още е топличък. До напренест. Иска масло. Масло и чубричка. Иначе това е перфектен. Перфектен. Ето тук има едно малко. Това е неумесено тесто, защото не съм се постарал много да меся. И затова е така. Иначе хляба е фантастичен. На сол е добре. Да. Маслото. Чабричката. Мисълче. Още. Малко мляскам, за да му усетя аромата и вкуса. Ей така. И после е така. И... Има чакай да умра. Както казал Шопа. Това е положението. Много хубаво. Пожелавам ти също на тебе. Чао, чао!